Surfrider Foundation е като цяло европейска организация. Централата е във Франция и е основана от сърфисти, като основната цел е опазване и почистване на крайбрежната ивица и плажовете. Реално хората с времето осъзнават, че за да практикуват любимите им спортове, нужно очевидно и сами да се погрижат мястото да е чисто и годно за тая цел. Почистваме 3 плажа, тук в Бургас, Ираклия и Камчия, където очакваме на всяко място да се съберат между 30 и 50 човека. И утре правим финално почистване във Варна. От София дойдохме да се разходиме уикенда и да свършим нещо полезно. Няма някаква супер голяма причина или мотивация, просто не обичаме да ни е мръсно. Добре. И начинът е като си почистим, просто друг няма. Всяка година като ходим на море не е достатъчно чисто и не се поддържа както трябва. Основната цел общо заетост да опитаме да покажем на хората, че всичко това, което се случва наоколо, го правим ние, никой друг не го прави. Дори и да казваме, че морето връща боклуците, те са там, защото са отишли заради нас. Основната част от боклуците са пластмаса, бутилки, опаковки, пакетчета, неща захвърлени след употреба, които статистиката от последните години от почистванията, примерно за миналата година, над 80% от всички изчистени боклуци бяха пластмаса, като има всякакви неща. В момента там долу сглобяваме автомобил, ще си направим малко по-късно. Има навсякъде гуми, чистачки, пластмаси от автомобили и така нататък. Явно е по-лесно да се изхвърлят някъде тук. Но основно целта е да опитаме и е много приятно, че има случайно минаващи хора, които харесват идеята и се включват и ни помагат. Основната цел е да обясним, че в крайна сметка всичко зависи от нас. Така като гледате тези турби, които сме натрупали, мисля, че ще съгласите с мен, че имат нужда от чисте.